Ама. Yes. Давай още, давай, тъпчи още. Още може. Давай. Атка, давай. Колкото да видим, колко може. Давай. Още. Айде още едно. Да видим колко може. Айде да видим колко може. Атка. Та ти да не си отхапеш ръчичката. Я дай една целувка на камерата. Дай целувка, въздушната. Дай целувка на камерата. Там на мама дай, на мама. Айде сега.